Искам сега да ти споделя кои са продуктите, които давам на Маги и нещата, които всъщност помогнаха тя много да подобри имунитета си и по съвсем друг начин да боледува. Да, разбира се, че боледува като всички други деца. Въпросът е, че много по-леко, с много по-малки симптоми, много по-кратък е времето за боледуване. И разбира се, въобще не сме пили никакви антибиотици и успяваме да бързичко да ограничим инфекциите. Значи започвам с първия продукт. За мен това е най-златният продукт. Продуктите са на компания LR Health and Beauty. Това е немска компания с 40 годишна история вече. Произвеждат се в Германия, един единствен завод, не се разпространяват в аптечната мрежа, защото тук идеята е това е мрежов маркетинг. Идеята е, че те работят с препоръката на доволните клиенти и директно новият клиент на фирмата директно си закупува нещата от завода. Може да си ги закупиш на заводски цени с много добри отстъпки. Но, нека да преминем на продуктите. Значи първо, коластрата. Коластрата е първото мляко на бозайниците. В случая това е коластра от крави, крави, алпийски крави, добита в първите 24 часа след раждането на теленцето. Оказа се, че кравешката коластра е 40 пъти по-силна като състав от човешката. И буквално ако теленцето не засучи, то ще умре. Какви са ползите на коластрата? Най-важното за нея е, че съдържа антитела, много антитела, които това са едни интелигентни частички, които всъщност се свързват с вируси и с бактерии и ги улавят ги и ги един вид унищожават. Съдържа разни фактори за регулиране на имунната система, цитокин, лактоферин, фактори за растежа има полизахариди, много витамини, минерали, аминокиселини. Тази коластра е течна, прозрачен цвят има. Как я употребявам аз? Сутрин и вечер по една чайна лъжичка преди хранене. Е важно да е нагладно. Толкова бързо се усвоява, че буквално за 10 минути вече в кръвообращението на детенце. Успявала съм с ударни дози при първи симптоми на Маги, при първи усещам, че е неразположена и веднага успявам дори съм успявала да смъкна много висока температура, която давам през 30-40 минути в първите часове. И по този начин да пресечам така по-сериозната инфекция. Стои в хладилник, няма никакви консерванти, 100% натурален продукт. Ето този сертификат на Институт Фрезениус, този сертификат се дава на института изследва всички коластри на пазара в световен мащаб. И само една от тях получава сертификата, именно това е коластрата. Компанията е направила коластра и в капсули. Ето я, под формата на капсулки. Ето ги капсулките. Не я давам със същия състав, абсолютно същия. Не я давам на сина ми, аз също я пия. Много е подходяща точно при пресичане на вирусни и бактериални инфекции, при по-бързо оздравяване, успокояват възпаления на горни дихателни пътища, всякакви възпаления в организма. Тук идеята е, че не просто стимулира имунитета. Не е това целта, да го стимулираме до безкрайност и той после когато не я приемаме, той да рухне един вид. Това е имуномодулатор. Препоръчва се и при хора с автоимунни заболявания, при които пък точно обратното, там трябва да се потисне имунитета, защото организма иначе се самоунищожава. Страшен продукт е това. Просто откакто го открих, за мен това е абсолютно противовирусния номер 1 продукт, който давам на детето. Давам ми го цяло лято, просто вместо 2 давам по една лъжичка поддържаща доза. Второто нещо, което си закупих е витаминките. Тези витаминки, ето сега ще ти ги покажат. Коластрата стои в хладилник, като се отвори, защото е натурален продукт, който много бързо се разваля, няма консерванти. По същия начин са тези витаминки. Това е екстракт от 21 плодове и зеленчуци. Ето, показвам ти как изглежда. Много приятен е на вкус. Не знам какво се вижда от камерата. Страшно приятен, много наситен, концентриран вкус. Това е витамин D. Студена обработка. Извлек от плодовете и зеленчуците. Студена е обработката
която е направена витамин D и целия Б комплекс. Особено за зимата витамин D почти всички имаме нужда да приемаме. Б комплекс е много важен, особено при вирусни простудни заболявания. Се оказа, че при непълноценното хранене, което имаме и ние и децата ни, е изключително важно да ги подкрепим. Много хубав, много натурален продукт. Как го давам на Маги? Маги е капризно дете. И понеже това е сладко-кисело, така много силен, интензивен вкус, разтваряла съм го в кисело мляко. Разтваряла съм го във водичка като сокче. Може в друг сок да се разтвори. Въобще вариантите са в храна да го вложиш, ако така не иска директно да го пие. След хранене 1 чайна лъжичка на ден е абсолютно достатъчна. Отново стои в хладилник. Това е второто нещо, което започнах да давам на Маги. И третия продукт на компанията, който аз давам, е алоето. Този продукт обаче го пием всички вкъщи, не само Магдалена. Това е, отново има сертификат на Институт Фрезениус. Най-доброто алое на пазара в световен мащаб. Абсолютно 90% гел от алое за пиене. Стои в хладилник. Това е 1 литър. За детенца е нужно 3 пъти по 1 чайна лъжичка. Маги вече пие 3 пъти по 1 супена, защото е захранена с продукта и въобще си го приема отдавна. Ролята на алоето е прочистваща. Прочиства токсини, шлаки, изчиства организма, засилва метаболизма, обмяната на веществата, осигурява транспорта на всичките тия витамини и минерали, които се приемаме и с храната и с другите добавки до клетката, защото се оказва, че при приемани на лоши храни, на кофти храни, междуклетъчното ни пространство е много затлачено и често ние храним стомасите си, но не храним клетката. Това осигурява транспорта на полезните вещества до клетката, където всъщност трябва да стигнат. Много е вкусно. Това е алоето с мед. То се препоръчва за хора с меда, е много добър помощник на такива стомашни, чревни неразположения. Приятно е на вкус. С него започнах първоначално да го давам на Маги. Сега това, което тя много харесва и пие, е с праскова. Това е с божествен вкус. Децата го обичат. Тя дори отваря си хладилника, надига си бутилчицата и си го пие, като си отпива по 1 глътка, като сокче. Това са другите продукти, които давам. С това започнах. Значи започнах с алоето с мед, течните витаминки 21 плодове и зеленчуци. Мога да ти ги изпратя да видиш точно кои плодове са. И коластрата. Това нещо след 3 месеца съвсем се промениха нещата. Значи трябва време, за да се натрупат. Категорична съм. При вирусна инфекция това веднага дава резултат. Но за да подкрепим цялостно имунитета, трябва поне 3 месеца да се приемат. Тъй като Магдалена в началото беше пила антибиотици, разбира се, още като тръгнах в началото на детската градина, и аз на следващ етап включих един пробиотик. Пробиотика на компания Елар е патентован. Защо? Това са Про 12 се нарича. 12 щама има в него бактерии, полезни бактерии. Какво е патентованото? Двойно капсулиране. Освен външната капсула, видимата външна капсула, ето той е на капсулки. Аз го разтварям, тъй като се страхувам да го давам на Маги като капсула. Разтварям го във всякаква храна, в кисело мляко, в сокче, в нещо друго. Течно, стига да не е горещо, да не е супа, да не е чайче. Какво е характерно за този пробиотик? Двойното капсулиране, вътре има микрокапсулиране на всяка една частичка. Идеята е, че когато премине през стомаха, пробиотиците, те трябва да стигнат до червата, защото това са живи бактерии, които трябва да стигнат до червата. Идеята обаче, че стомаха е много агресивна, там е киселина средата. И много често те просто биват, унищожават се още в самото стомахче, преди да стигнат до червата, заради силно киселинната среда. Двойното капсулиране точно това им помага да останат невредими и да стигнат до червата, където, една оса, където всъщност
има и пребиотик. Пребиотика е храната за бактериите, която има нужда, за да се размножат и да живеят много добре. Има и постбиотик, пролакт се нарича съставката, пак е патентована. Тя е с така прочистващо действие. Дори е препоръката да се приема този пробиотик вечер преди лягане, за да може през нощта нали, за да няма хранене, да може да се получи едно прочистване на червата, освен захранване с полезните бактерии. Това са продуктите, които давам и съм давала във времето и в различна комбинация. Силно ги препоръчвам и смятам, че аз помогнах на Маги и смятам, че ако желаеш, мога да ти изпратя варианти за цени, като пакетни програми. Има тези три продукта, могат да се вземат като пакет на много добра цена. Тези три коластрата, витаминките, лоето. И всички могат да ги пият вкъщи. Вкъщи ги пием всички. Особено в зимните месеци. Това е задължителната профилактика и за Маги, и за баткото, и за мен, и за мъжа ми. Така че ще се радвам да ми пишеш и ако имаш въпроси, ще се чуем. Чао!